каква красота, толкова смотосиви. Благодарим ви, че избрахме да прекарате тази вечер заедно с нас. Обичайните за подозрение Миро Иванов, Веселина Стоянко, Служен Колов, Марко Далечев. Сега всички, като ви видим преди няколко месеца и всички казват, те сега вече, нали, зала едно и вече така ви се, как да кажа, ви се вдига нивото и от тук нататък вече е друго. Сега, вие имате вина за това нещо, защото вие сте причината, вие сте тази вечер тук и от